решението на този съд. Ние коментираме решението на предишния съд. Сега този съд, каквото и да коментира, нали разбирате, че това дело е абсолютно излишно в момента. То трябваше първото дело да бъде резонно и да има адекватни решения. Тук сега какво? Нали, установихме, че Бекташ го няма, установихме това, ще го пуснем на общо държавно национално издирване. Дрън. В Турция, да. Аз имам едно питане. Каква отговорност поема съдигата, която го пусна предния път? Точно така, Това е нейната отговорност. Абсолютно. Нейната отговорност е, че избори очите на Тамида, настоящия състав, сложи две марлички, за да може да заздрави раната. Тя можеше да спази закона предния път. Задържане под стража или домашен арест. И двата варианта са спазване на закона. Въпросът е кой морално е по-правилен. Нейният морал къде е? Това е тази съдийка. Значи трябва да си ходи. Абсолютно. Питам и платените адвокати, които бяха миналия път, къде са сега платените адвокати? Скъпо платените адвокати, които бяха. Сега ние ще плащаме. Ама МВР си свърши работа. МВР го докараха тук, дадоха го. Съда го пуска. Ама съда им нарежда. Те не могат да направят нищо. За домашния арест. Длъжни са да го охраняват. И те трябва да... Оня ден убиха момче на булевард, бити ви покани полицаи, пътна полиция да кажат нещо по случая, да кажат, защо ги няма там, защо няма регулации, и те не дойдеха и за този случай. Вие знаете много добре какво е това, нали? Някъде се казва отвод, на друга места се казва... Оставка може също. Не. Ние не сме политици, не се занимаваме с... Да, защото ако трябва да разсъждаваме логично, съдийката, която пусна по домашен арест турския гражданин, сега трябва да си подаде оставката. Абсолютно. Която ние ще искаме. Естествено. Съдийката Ще искаме на съдийка, но не е съдийка. Ние искаме да я видим тази жена. Сега шанса да излежи в присъда някаква вече. Никаква. Той няма да дойде тук. Никога няма да се върне. На кафе в Турция. Няма да екстрадира турски Граждани. граждани. Особено пък сега. Само ще стане на наказва. Ще ни връщат нашите граждани тогава. Хубаво. Как може при двойно убийство да се пусне Особено човек... жесток начин. Особено жесток начин. А вие Ще протестираме. Този път вече И ще ще видим протестираме. общината, кога ще ни разреши. Ще протестираме и пред съда. Пред А съда от няма кого да ще справим. искате? От кого ще Ми от искате те общината. да върнат Значи нашите това е работа на затворници? държавата, не е наша работа. Няма Ще да се срещаме с депутати, ако трябва. Това ви питаме, Да, какво ще ми ще се направите? срещаме. Каквото трябваше да направим. Няма да ще оставим мислим. нещата така. Няма. Просто Вижте, няма да големия ги оставим. проблем очевидно не е това, че човека си е бил шут от страната. Големият проблем, че се позволява да се случва това нещо. И се то не е първи позволява случай. от правоохранителните ни органи. Ние на кого да разчитаме? Нямаме полиция, нямаме съди. Един-двама прокурори, които нещо се опитат да направят. Те ли ще ни свършат работа? Те ли ще ни запазят живота? Те ли вашия живот ще запазят? Защото може всеки да е там. Всеки може да е там. При това удар и с кола да си, пак оставаш на Ще има четири Значи жертви. Турчин е forever свързан с България. Два гроба го свързват с нашата любима родина. Наказана смърт. Ще остане. Абсолютно ненаказано ще остане. Къде е този човек? Как е заминал? Къде е? По какъв начин е напуснал страната? С дипломатическия повод. Как? Защо не кажа това? С самолет ли, с кола ли, с какво? Как е изчезнал? Да не говорим за пълното затъмнение относно къде е той, какво се случва и така нататък. Излизат някакви ние, като се правим на детективи. Да разбереме кой къде е, защо е, какво се случва. И това беше ясно преди 4 дена още, че се укрил. Вижте, питайте един ваш стар приятел, псевдополитически активен, който скоро ми се струва, че беше вече така официално потвърден от ВКС. Вие ще се сетите, питайте го него, той най-вероятно знае къде е, защото са известни неговите сериозни връзки с турската. Да се види ислямското училище във Враждебна, въобще връзките с този адрес, който... Да се видят всички случаи на турски граждани, които са убили български граждани. Да видите, че един няма наказан. Имаме случаи, когато просто ги пускат. Да я казваме за 50 лева смешна гаранция. Нали такъв случай има. И както си влизат в България бежанците, така и излизат. Разграден двор в България. Влизат, излизат, никой няма. Нито гранична полиция, нито полиция, нищо няма. Това го беше направил българин в Турция. Има такива случаи, проверете колко българи лежат, какви